Има един такъв мит, че ангелите са някъде далеч от нас. Не е вярно. Ангелите от момента на раждането ни до смъртта ни винаги са заедно с нас. Те са като джентълмени, много учтиви, много внимателни, много благородни са. Не се намесват в живота ни без наше искане. Ти не ги търсиш. Затова си толкова тъжен, толкова си изморен. Как ние можем да се обръщаме към тях, така че да усетим връзката, да усетим подкрепата и помощта? Първото, трябва да включиш ангелите в живота си. Можем да направим такава практическа молитва, която ще усили връзката още сега, без да отлагаме. Кой беше първият ти досег с ангелите? Бях на компютъра, шефа ми крещеше, че продажбите са слаби. Ангела стои до прозореца, усмихва се, отваря и затваря прозореца. Господи, помислих си, край. Откачих. Много бих искала да ни споделиш за екзорсизма. Когато се молих за изцеляването на хората, някои се нахвърлиха на мен, някои ме проклинаха. Има две сериозни причини за това хората да са без пари. Виждаш хубава кола, не за мен. Красив магазин, не за мен. Ресторант, не за мен. За кого е, скъпи? Цялата вселена, целият свят е за теб. Господ няма любимци, няма специални хора. Ти си специален, ти си любимец, но си забравил за това. Здравейте и добре дошли